Международна асоциация за българското изкуство по света ще бъде учредена по-късно днес. Какви са целите, ще ни кажат организаторите Павлина Петров и Даниела Капинчева. Здравейте и добре дошли на двама ви. Здравейте. Здравейте от мен. Бихте ли казали първо как се зароди идеята за асоциацията и през какви етапи преминахте, за да стигнете до днешния ден? Идеята се роди от различни ситуации, през които във времето, в което се занимаваме с култура, аз като учредител на Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите и борбата да запазиме някои творци, някои занаяти да не изчезнат, се оказа, че наистина има нужда не само в България да се запазят дадените занаяти, а на всички наши творци да се даде една подкрепа в това те да бъдат показани в световен мащаб, защото се оказва, че имаме страшно много талантливи творци, без да визираме дадени области, разбира се, защото единични случаи има, в които музиканти, художници, знаем и за българските народни песни как покоряват цял свят, но факта е, че ние наистина имаме много талантливи хора, които поради различни причини не могат да се покажат навън. Вероятно, много от тях имат общи проблеми, общи бариери, които срещат по пътя си. Да. И една такава асоциация ще помогне за разрешаването на част от тези проблеми. Да, една от основните проблеми българските творци да се показват, това е финансовия проблем, защото първо, че в България изкуството не е чак толкова добре платено, да го наречеме така. И основният проблем е точно финансиране на различни пътувания в чужбина, престоя на самите творци там и изобщо цялата логистика по едно представяне на даден творец. Затова ние ще изградим една мрежа, която да се включат както българи, така и чужденци, които харесват българското изкуство. Вече имаме интерес към идеята от българи от цял свят, дори от чужденци, които чужденци, които пеят, танцуват български народни песни и са в други сфери. И биха се включили, за да подкрепят и останалите творци с български происход, които са навън, в чужбина. Даниела, вие сте пиар на асоциацията. С вас и с вашия колега си говорихме преди малко, че не най-важното са имената на учредителите. Общо 7 сте в тази група и до вечера ще бъдат съобщени имената на останалите. По-важни са целите и идеите, зад които заставате вие и вашите колеги. Всъщност точно това е истината. Така направи ни впечатление, че хората се интересуват кой застава за тази идея. Да, вярно е, че е много важно кои са лицата на тази идея, на тази организация, кои са хората, които ще се опитат и със сигурност ще успеят да реализират целите на организацията. Но много ни се иска, за сега пазим в тайна имената на хората, които ще бъдат учредители, които ще поставят началото на Международна асоциация за българско изкуство по света, защото ни се иска да акцентираме преди всичко на идеята, на платформата, на това, че хора от различни сфери на живота се обединяват с единствената идея да дадат шанс на популяризирането на българското изкуство и култура по света и по този начин да се опитаме заедно да създадем една качествено нова и много различна визия на страната ни. Не посредством скандали или някакви други неща, които изграждат малко по-различна визия на страната ни, а посредством стойността на българското изкуство, на българската култура и стойността на тези непреходни ценности, които имаме като фолклор, като традиции. И смятам, че това е една наистина общозначима общонационална кауза, която си струва много хора да прегърнат и вярвам, че много хора ще прегърнат. Със сигурност е така. Важно е да уточним тук по какъв начин точно ще работи асоциацията за в бъдеще. Как ще допълните, да кажем, програмите, които имат управляващите за подкрепа на българи в чужбина, на представители на различните изкуства? Аз искам да кажа, че тази асоциация не е създадена по някакви европейски проекти или за усвояване на някакви средства. Затова ние мислим, че тя ще има дългосрочен успех. Простата причина е, че хората, които се заемаме с това нещо, сме
в различни сфери, както тя спомена. Имаме хора, които дори не са в сферата на изкуството, които са застанали да подкрепят една организация. Ще се обърнем към различни транспортни фирми, които да помогнат с транспортиране, дали примерно ако е художник на неговите изложби, дали ще са състави техните облекла до дадените места. Ще се обърнем към хотели, които да станат партньори на тази кауза. Имате ли вече ангажимент от страна на бизнеса? Все пак бизнеса иска да има някакви факти, някакви готови документални неща, свързани с асоциацията. Ние тепърва ще ги направиме, но интерес има. Фирми, които са транспортни, казват да, ние нямаме проблем, примерно да качиме 2 съндъка произведения на изкуството и да ги закараме до дадена точка. За нас това не е проблем, напротив. Най-малкото е това, което можем да направим. Ще се обърнем също така към различни фондации в Европа и в света изобщо, които работят точно в тази насока да популяризират изкуствата. И не разчитаме чак толкова на държавата в случая, колкото на фактора човек. Човешкия фактор, който се намира. Българите сме пръснати из целия свят. Много от тях са успели хора, които могат да финансират дадени събития, други пък могат да помагат. Много чувствителни на тази тема. Българите в чужбина са изключително чувствителни, когато става дума за българщината, за занаятите, за изкуството. Вие ми споменахте малко преди разговора тук в студиото, че от Ню Йорк има голям интерес. Да, имаме вече хора, които започват да сформират екипи към асоциацията, така силни градове от тези, които по принцип са силни световни градове за изкуство. Това са Ню Йорк, това са Чикаго, това са Лондон. Не, че омаловажавам по някакъв начин други градове, но... Там има големи български общности, това е факт. Не само големите български общности, а там примерно успеем ли ние там да пробиеме с българско изкуство в тези големи столици на изкуството световни, ние ще успеем много по-лесно да се отворим вратите и към много други държави, които следят какво се случва в тези големи градове. Успеем ли ние там да покажем таланта на българина, мога да кажа, че оттам много по-лесно ще стане да го покажем, да речем в Унгария, където се сетите по света. Факт е, че има доста регионални асоциации на българи в различните държави, част от които вече изборихме. Имате ли ви амбицията да бъдете един обединител, една обща шапка, в която да се включат, да се влеят по някакъв начин на всички тези представители на всъщност, точно за това си мислех, че е хубаво да отбележим факта, че се оказва, че страшно много хора на различни места по света и, разбира се, в България, под някаква форма са търсили място, където да обединят идеи, усилия. Защото като цяло всички тези по-малки и по-големи асоциации, сдружения, неправителствени организации, които са насочени към популяризиране на българското изкуство, няма значение дали то е в пределите на страната ни или зад граница, всъщност се оказва, че в идеята МАБИС припознават възможността за един такъв обединителен център. Като казвам обединителен център, нямам предвид някаква тежка тромава структура, в която да разпределя ангажименти и задължения. Просто едно естествено обединително ядро, в което хора от различни места да са обединени от тази обща идея и заедно всички да можем да реализираме на практика така стремежа си и желанието си да популяризираме българското изкуство чрез различни инициативи и в страната, и зад граница, чрез обмен на изкуство и култура и с други страни, защото мисля си, че не можем да чакаме на държавата само да реализира тези неща. Ние, хората, трябва да се обединяваме, да правим такива неправителствени, неформални сдружения, за да можем заедно всички да реализираме тази идея на практика. Тоест, вие вече водите разговори за подобно партньорство? Вече реално водим такива разговори. Очакваме много скоро подобни организации да се влеят към нас, да станат асоциирани членове или пък пълноправни членове, но нека за сега това да остане в тайна. Каква ще е процедурата за членство в асоциацията? Процедурата ще бъде значително така опростена. Ще има бланка, в която човек ще може да попълва и да изпраща към асоциацията и след одобряване на тези членове, те ще бъдат приемани. Какви са критериите? Критериите, ние нямаме критерии дали хората ще са само хора на изкуството. Критерия е един основен.
те да са готови да работят за основната цел популяризиране на българското изкуство по света. Мога да дам пример, да речеме, биха могли да бъдат адвокати, защото в много случаи, примерно в различни държави, има различни законодателства, които ние трябва да се съобразяваме при различни събития. Така че, ето дори в една професия, която няма нищо общо с изкуството, така да наречем, тя ще бъде полезна и ще има нужда от такива хора. На доброволчески принцип ли ще бъде участието? Да. Абсолютно на доброволчески принцип. За момента не са предвидени нито заплащания за хората, които участват и понеже казах в началото, това не е по някакъв проект, по който ние трябва да усвоим някакви средства, да ги раздадеме на някого. Сега, ако успеем да осигурим за хора, които да работят по изграждането на мрежата, там ще има доста много работа. Ако се намерят средства за тези хора, това ще е добре, защото идеята е да се направи една мрежа световна, която да ползват много хора. Мрежата ще бъде примерно, давам пример направо, примерно за даден град, да визираме, да речеме Лондон. Човек ще може да каже, аз мога да бъда организатор на събития и ще влезе в една графа организатори. И когато дадено събитие тръгне да се случва, ние търсиме някой от тези организатори, които да го поеме. Друга графа ще има хора готови да помагат на тези организатори с физически, да речем, с морална подкрепа, както е възможно. И третия сегмент е хора, които са готови да финансират даденото събитие. И когато започне изграждане на едно събитие в дадена държава, ние ще виждаме кои са хората заявили участие. Дали като организатори, дали като помощник на организаторите, и вече ще се формира екипа съответно за даденото събитие, защото знаем, че когато е неправителствена организация, когато хората не получават средства за това, ние трябва да се съобразяваме дали в дадения момент, когато ще бъде събитието, те ще могат да откликнат. На разположение. Да. Така че това е начина точно с хора, които са готови да отделят от своето време за дадена кауза. Това обаче е много амбициозна цел, изграждането на една подобна мрежа. Какво ви дава увереност, че ще успеете да я постигнете? Да ви кажа честно, увереност имаме от факта, че хората, които застават за тази идея, които проявяват интерес към тази идея, са хора, които вече имат зад гърба си опитност в инициирането и практическото реализиране на подобни инициативи, свързани с изкуството и културата. В крайна сметка, човек, когато тръгва да прави нещо и когато го прави със сърцето и душата си и влага много от себе си, неминуемо, независимо от трудностите, защото ние не смятаме, че ще е безоблачно и безпроблемно, но сме готови да се изправим срещу всички трудности, които се появят по пътя ни. И когато сме водени от една такава и малко идеалистична, може би, идея, смятаме, че нещата няма как да не се случат по най-добрия начин. Още повече ще залагаме наистина на професионализма на много хора и на така всеотдайността им по отношение на идеята, така че наистина сме убедени и вярваме, че идеята Мабис ще бъде много успешна и много, много добра. А има ли конкретни цели, които си поставяте в времето за напред? Конкретни цели като събития ли имате предвид? Като събития, като постигнати резултати, като размери, които може да достигне тази мрежа, която вие ще изградите. Сега само да го кажа, че към асоциацията вече са отправени запитвания как може тя да бъде партньор за определени събития, които ще се случват вече от тази година. Има конкретни събития, които ние ще вземем участие още от сега. Това се знае, просто ще видим по какъв начин ще можем да помогнем. От друга страна, помагайки на вече утвърдили се събития, които се случват по света, свързани с българи, ние ще инициираме различни проекти, които ще бъдат представени пред хората в цял свят и те ще могат да избират кой проект да поканят при тях, така да го наречеме, като също ще продължим да приемаме такива проекти от всякакви творци, за да можем да ги представим по света. Така че какво ще се случи, можем само да гадаеме, защото прекалено бързо нещата набират скорост, прекалено много българи в цял свят, които правят така или иначе дадени събития или са се обединили в
регионални структури на българите са готови да съдействат. Но основната цел, която ние ще насочим тяхната мисъл, е следната. Всеки един българин, така да го наречеме, той познава поне по 5-6 човека, които са в региона, в който живее, стойностни, които са чужденци и може да покане на тези български събития. И по този начин това ще е една от стъпките ние да отворим тези събития към чужденците, към световния поглед. Което всъщност е най-добрата реклама за нашата държава. Много пъти тук в нашето предаване сме говорили по всички проекти вече с финансиране за това как да се популяризира България навън. Много кампании се правеха и маркетинг кампании, но като че ли нямаше кой знае какъв ефект от тях. Действително, личният контакт, опитът, предаването на този опит, това е като че ли основният път, за да се изгради един позитивен образ, един облик на България, който наистина да ни рекламира навън. Ами да, ние всъщност точно това вярваме, че така заразяването с личния пример и с личната идея, така личния пример, който може да зарази най-близките около нас, те пък от своя страна да заразят други хора, е така много работещ начин за осъществяване на идеите. Нали, тук искам да отбележа, че мястото и ролята на българските медии, не само на българските, е много важно, защото напоследък забелязваме една чудесна тенденция, все повече културни, позитивни събития. Като казвам културни, имам предвид събития, свързани с културата и изкуството, и все по-позитивни събития се отразяват в местните медии, което е чудесно, защото в крайна сметка в България се случват прекрасни неща. Обикновеният човек понякога няма как да знае, че те се случват, ако не ги види отразени от самите медии. Така че тук е място да благодаря наистина за това, че българските медии са вече много съпричастни по отношение на културата, изкуството и позитивно случващите се неща. От сега ви каня да ни гостувате в един по-напреднал етап от вашата дейност, да представите резултатите, да ни кажете какво още ви предстои. В края на разговора днес в 18:30 ще бъде учредена асоциацията. Нали така? Къде ще се случи това? Ще се случи на площад Славейков в столична библиотека, който има възможност, има интерес да заповяда и очакваме хора, които са готови да се включат в организацията по начин, по който те сметнат, че е удобен за тях. Аз ви желая успех. Благодарим. Всичко хубаво и дано наистина целите ви да бъдат постигнати. Благодарим. Благодарим и ние. Павлин Петров и Даниела Капинчева с информация за учредяването на новата асоциация на българското изкуство по света.